Здравейте на всички! Казвам се Женя Лесидренска и съм астролог и астропсихолог и водя лекции по формулата на душата. Едва ли е съвпадение, че преди слънчевото затъмнение в Скорпион, което беше вчера, ми попадна една статия за любовта между Яна Язова и професор Александър Балабанов. И тя ме провокира да разбера каква е била синастрията между тях двамата и да видя какви показатели крие техните лични натални карти, формулите на душите им и как така са се отразили в техния живот по този трагичен начин. И не само трагичен начин. Прочетеното от статията ме накара да направя анализ на връзката им, за да разбера защо техната любов, по каква причина е била толкова противоречива. От една страна е била обсебваща, ревностна, но от друга е подкрепеща, даваща криле и хоризонти за растеж. И сега ще започнем с... Ще ви ги представя. Някои от вас може да са чували за тях, да ги знаят, да са чели произведенията им. Но това е, което съм намерила за тях и се е писало за тях. Това е тяхната история на любов, поезия, талант, младост, жестокост и забрава. Тя е на 18 години, когато се срещат. Красива, висока, слаба, елегантна, с водопад от бухнали коси. Талантът блика от първите и неумели стихове. Тя отива при него и му носи своите 5 тетрадки, пълни с стиховете. Той е професор на 51 години, нисък, тантурест, небрежно облечен, разсеян. Неговата разсеяност е повод за десетки вицове. Неговото ексцентрично поведение и остър език са му спечелили безброй почитатели, също така и врагове. Но пък е гениален. И така започва тази любовна история. Първо искам да разгледаме нейната карта, натална карта, а също така и формулата на душата й. Какво ни прави впечатление? В формулата на душата виждаме Венера в центъра, Юпитер, който е зона на отчуждение, Меркурий на минни център и Уран в зона на отчуждение. Ще започнем отзад напред. Уран в зоната на отчуждение е революционер. Абсолютно типичен пример на човек, който върви против правилата, иска да е самостоятелен, иска да е свободен, не се подчинява на правилата на обществото, защото ги намира за неприемливи. Освен това, силен интелект. Уран е планетата на силния интелект, на инсайтите, на прозренията, на връзка с космоса, с висшите сили. Освен това, Венера, която е в центъра, дава красота. Красота, за която всички, нали, той се вижда, всички твърдат, че тя е била изключителна красавица. След това, Венера в връзка с, виждаме, че е с Меркурий. Венера е красиво, красота, Меркурий са думи, реч. Тя наистина имала е дар красиво да говори и да облича в красота думите. Поетеса. Юпитер. Това е символ на едната от планетите, които символизират властта. Тя си имала собствено чувство за собствено достоинство, не се е прекланяла пред никой. Горда, независима, своенравна. Също така Уран придава тази нейната различност. Тя не е била
като другите. Тя е била съвсем различна и в мисленето си, и в дръзките си теории, и в действията си. Била е уникална за времето си жена. Какви мъже харесва? Гледаме къде се намира Марс във формулата на душата. Марс се намира на орбитата на Юпитер. Значи тя ще харесва мъже, които са социално значими. Гледаме хороскопа и в очите на пръв поглед. Това е опозицията между Марс и Лилит. Проблеми в отношенията с мъжете. Освен това, Нептун прави квадрат на възлите. Нептун от една страна дава много положителни качества. Всичко свързано с изкуството и много таланти. Това, че е в квадрат, показва, че няма да дава мир на този човек и непрекъснато ще кара да съдейства по тази планета, което ще промени естествено живота, защото Северния и Южния възел, това са направленията в живота. От друга страна Нептун в нишата октава вече, нишите си действия е измама, самоизмама. Човек се слага розови очила и гледа през тях любимия. Смята, че той е нещо прекрасно, но всъщност не е. Това е тази заблуда, измама, всичките тези неща, за които след време човек като прогледне, ако прогледне, ще види колко много се самозалъгвал в живота си. По принцип и той, и Балабанов има такъв подобен аспект, но то засяга Нептун, квадрат, неговата Венера. Това е много труден аспект. Неопределеност в любовта. Непрекъснато човек се самозалъгва, непрекъснато е възможно да не е удовлетворен, да има измами в любовта, или той, или на него да му изневеряват. Неподходящи партньорства се привличат. Другото, което е характерно за нея, е, че има стелиум, Слънце, Сатурн, Венера. Този стелиум много интересен и той всъщност показва, че тя самия съвпад Слънце и Сатурн говори, че тя какви мъже ще хареса. По-възрастни от нея, защото Слънцето е показател за мъжа в женска карта, когато е в съвпад с Сатурн, показва, че той или ще бъде много по-голям от нея, разликата ще е значителна в годините, или ще бъде някой, който да е на административна висока длъжност, шеф, началник. Или нещо по Сатурн, човек, който се занимава с строителство или пък има собствена фирма. Всичко, което е по Сатурн, това е мъжът, който тя ще хареса, който ще бъде нейния мъж. Друго, което Марс съвпад с Нептун. Марс, показател пак на мъж в женска карта, какви мъже харесва. И тъй като е в съвпад с Нептун, показва, че този човек може да обича, примерно да пие, може да има нещо свързано с Нептун, да е моряк, или пък с такива таланти, какъвто талант има самия Балабанов, по Нептун, поетически, литературни, творчески таланти. Човек на изкуството, с две думи. Всеки вид изкуство е по Нептун. А като разгледаме формулата на душата, когато е била на 62 години, тя е починала и мистериозни обстоятелства години. Точката на живота във формулата на душата е точно опозиция на Плутон, което говори, че че човек ще се срещне с някой, който е по Плутон. Знаеме, Плутон е освен власт, секс, пари, но и отговаря и за смъртта, и за насилието. Сега искам да разгледаме и 30-градусовата линия на градусите.
Луната е в 30-я градус на Лъв. Защо съм, според мене, е в 30 градуса на Лъва, а не някой ще кажат, но тя може да е и в Дева. В следващия знак, Луната в Дева, в първи градус. Значи, моето усещане и разбиране е такова. Луната в 30 градус, първото, отговаря на нейния характер, темперамент и излъчване. Тя си е типична луна в Лъв. Особено пък 30 градус, това е съвпад с царската звезда Регул, която дава известност. Освен това, луната съвпад по градуси с Марс, Плутон, тези, които са преди нея, Марс, Плутон и Лилит, показват какъв живот тя в момента живее. И тъй като е последна, ездриците знаят, че това показва и по какъв начин евентуално може да умре. И тези трите планети, които са пред нея, не говорят за никакъв спокоен живот. Напротив, за начин на смъртта й показва, че ще бъде при неизяснени обстоятелства Лилит. И намесени Плутон, власт, сила, пари, секс и Марс, насилие. А някой казва, че даже убита е от службите. Знам, просто казвам какво виждам в нейната карта и правя съответните изводи.